Здравейте, уважаеми зрители на Пловдивската телевизия. Вие сте с открито студио. Аз съм Диана Бикова, а мой гост е Кемал Тинев. Здравейте, господин Тинев. Здравейте. Господин Тинев е председател на Народна партия Свобода и достоинство в Пловдив. Добре сте дошли в нашето студио. Добре, добре. Радвам се, че приехте поканата ни. В началото нека да кажем кой е Кемал Тинев. Ще го помоля да ме поправи, ако някъде объркам, но публичните данни са наистина доста оскъдни. Господин Тинев е заместник-председател на Народна партия Свобода и достоинство и е отговорник за Пловдив и региона. През 2015 година той беше кандидат на реформаторския блок за кмет на частичните избори на най-младата, най-новата община в България, община Сърница, Пазарджишка област. Тогава господин Тинев се класира трети, занимава се с частен бизнес, семейене. Какво пропускам, господин Тинев? Много неща, вероятно. Много неща, да. В три изречения не може да се каже всичко. Ами, както казахте, нали, аз съм заместник-председател на Народна партия Свобода и достоинство, един от учредителите на партията съм. В нашия кратък път, защото в политиката 4-5 години, определено кратък път, извървяхме така един тежък период на избори. За добро или за лошо, наистина след нашето основаване, 1 декември 2012 година беше начата учредителна конференция на Народна партия Свобода и достоинство. До този момент ни се струпаха поредица от избори, можем да кажем, всяка година избори. Калени сте, значи. Да, успяхме така да се калим много за кратко време. Тези избори, за които говорите вие в Сърница, бяха, може би, най-голямата закалка за мен в изборите, защото това бяха едни много тежки избори. Избори, в които не се спести нищо лошо от политическия спектър на политическата игра. Тежко. Видяхме и хубавото, видяхме и лошото, видяхме как се печелят избори по един неправилен начин, неконституционен, нали? Не по конституция, както трябва да бъде. Мръсна игра е била. Но всичко това е един добър учител за нас. Да. Другото, което семен съм, имам две дъщери, вече съм и дядо, млад дядо, за което благодаря на голямата си дъщеря. С хубави новини. Да. И предстоят избори, пак ще бъдат трудни. Труден ли е балансът между семейство, бизнес, политика? Да, бих казал, че е доста труден, особено когато бизнесът е развит, нали, не е някакъв малък бизнес. И човек трябва да се разкъсва между двете неща. Ако искаме да бъдем отговорни с семейството и с бизнеса си, трябва да отделяме време там. Същевременно имаме поет ангажимент, който е към хората, които са по регионите. Също там трябва да се работи, трябва да се отделя време на тези хора. Нали? Не можем да... Аз поне не съм си позволявал да вода политика от бюрото към хората. Нали? Старая се да бъда и сред хората. Това всичко отнема много време, много енергия. Трудно е. Господин Тинев, защо решихте да се занимавате с политика? Не можехте ли просто е така да си гледате бизнеса, семейството и политиката някак си в страни да остане? Лично вие. Че този въпрос ми се задава, да го кажем, всеки месец от някои от моите приятели и моите познати. Знаете ли, до 2011 година аз никога не съм се занимавал с политика през цялото това време. Един ден ми се обади господин Касим Дал и направихме една среща. Разговорът беше позатворен за мен самия. Извадих си някои пулки и тогава не дадах отговор, нали? Казах, ще си помисля. И когато се размислих така малко по-детайлно, аз видях, че на българската политика и трябват и хора, които са постигнали нещо в живота си сами, не през политиката. Защото пък това, което видях от 2011 година до момента е, че основно голямата част от българските политици, от хората, които влизат в българската политика, влизат за да извадат дивиденти оттам, а не да дадат нещо от себе си. Аз се опитвам и се, нали, това беше и моята идея, чрез мой опит, който съм натрупал във времето. Наистина сам съм се борил до момента с абсолютно всичко, със семейството ми, разбира се. Постигнали сме много и се опитах да видя дали ще мога по този начин да допринеса аз нещо към хората,
а не да взема обратно от хората към себе си. Трудно е, много е трудно. Това да правиш добро и да се опитваш да правиш политика с чиста душа и чисто сърце, чисто към хората, много трудно в момента в България. Но не се отказвате. Все още не. Не се отказвате. Тази година се очертават интересни парламентарни избори. Преди малко казахте, че едва ли не всяка година има избори. Кален сте в тази ситуация. Вашата партия, Народна партия Свобода и достоинство, излезе от реформаторския блок. Да кажем на зрителите, че НПСД беше вътре в реформаторския блок. Буквално за някакви си дни излязохте от реформаторския блок и след дни подписахте споразумение с партия ДОСТ. Така, значи с партия ДОСТ направихте обединение. С такава коалиция ще си явите на изборите. Даже днес в този час господата Лютви Местан и Орхан Исмаилов внасят документи за регистрация на коалицията за изборите в Централната избирателна комисия. Какво ви раздалечи от реформаторския блок и какво ви сближи с партия ДОСТ? Значи, ние в реформаторския блок оставяме много приятели, което беше подчертано от самия реформаторски блок, от лидерите на блока. Ние постъпихме много коректно, като още в момента, в който имаше наченки, нали, някакви индикации, че ние можем да започнем да водим преговори с партия ДОСТ за това обединение. Ние предупредихме колегите от реформаторския блок, информирахме ги съвсем коректно и не мисля, че там са получили някакви изненади в тази насока. С реформаторския блок постигнахме добри резултати, но борбата, която водиме ние за нашия електорат, за нашите хора, които са по места, ще ни бъде много по-лесно да я водим заедно с партия ДОСТ. Двете партии са много близки като идеи и като резултат, който искат да видят във времето. Резултат постигнат, нали, за всички български граждани, но основно за хората, които 27 години бяха лъгани, че нещо се прави за тях. Говоря за етносите, за малцинствата. И нашата основна цел, нашата задача е именно да поведем една тежка борба в този момент, в тази насока. Не че през реформаторския блок няма как да се води. Те заявяват също тях, нали, слогана на реформаторския блок е, че борбата е с БСП и с ДПС. Ние казваме същото, че за да бъдем силни, за да постигнем нашите резултати, може би ако тази борба се води както от реформаторския блок, така и от коалиция Обединение ДОСТ, ще бъде много по-лесно и по-лесно ще стигнем тази цел. Слогана на Обединение коалиция ДОСТ е свободни и достойни. Вече така влиза в обращение, да, този слоган. Влиза в обращение. Нали, в основата на този слоган е именно нашата основна цел на партия Свобода и достоинство, свободни и достойни хора. Съответно, нали, тук вече влизаме в борбата заедно с ДОСТ и съвсем нормално този слоган да се получи свободни и достойни с ДОСТ. Господин Тинев, да припомним, че вашата партия има общински съветник, който е от реформаторския блок, разбира се, избран, да, но все пак е номиниран от вашата партия. Той, предполагам, ще остане в рамките на реформаторския блок като общински съветник. Така ли? Да, за момента това, което сме се разбрали с господина Ирия Мурат, е да продължим да работим в групата на реформаторски блок. Аз винаги съм казвал и сега ще го кажа. Аз съм изключително благодарен на колегите от реформаторски блок Пловдив, защото ние бяхме и все още сме много добри приятели и бяхме пример в целия реформаторски блок като единство, като много добро разбиране през цялото време. Никога сме нямали проблеми, никога сме нямали, нали, някакви задкулисия, които да си пречим един на друг. Сядате на масата и решавате, да, ако има нещо. Да, били сме люди много коректни. Мисля, че ще продължим да работим по този начин. Каква е вашата амбиция за
следващото народно събрание? 44-то мисля, че се пада поред. Mm-hmm. Колко депутати смятате, че обединението може да има? На този етап, това, което и вчера заявихме на пресконференцията, която беше първа на обединението, е, че ние сме сигурни, че сме над 4%. Това колко депутати ще покаже времето. Надявам се да бъдем с солидна група в парламента, която да има силата да кове закони, да предлага закони, да защита своите избиратели. Имаме зрител на телефона, сега ще го включим и после ще продължим. Ало, здравейте! Ало, слушаме ви. Ало? Ами, съжалявам, ама няма да се разберем така. Ако имате въпроси към мен или към моя гост, господин Кемал Тинев, председател на Народна партия Свобода и достоинство в Пловдив, заповядайте, обадете се на открития телефон. Вие самият ще бъдете ли в листата за 16 или 17 многомандатен избирателен район? Най-вероятно да. В рамките на тази седмица, до края на седмицата, ще имаме разговори по листите. Тогава ще се уточнят нещата. Добре, ето включваме. Ало, здравейте! Слушаме ви. Ами нещо има проблем при нашия зрител, който се опитва да се, свърже с нас. До края на седмицата казахте, че ще има яснота, ще бъдат как ще бъдат проведени разговори или вие предлагате, ДОСТ предлага кандидати, имена? Очакваме, нали, до края на тази седмица всички структури да подадат своите номинации за водачи на листи, не само за водачи, и на тази база, нали, да седнем да извлечем най-доброто като хора, които да застанат в тези листи. Обикновено, нищо лошо не искам да кажа, но обикновено така се получава, хората по места издигат определени личности, предлагат, а след това ръководството, забелязала съм го в други партии, затова го посочвам като пример, ръководството с химикала зачертава и слага, прави пренареждане на листите. При вас има ли такава опасност? Да, искрено се надявам да не се получат тези неща при нас. Не се са получавали никога във времето до сега. Нашата идея и нашата цел е това, което ви казах и малко по-рано. Ние искаме да бъдем в интерес на хората и да обслужваме интересите на хората, а не нашите лични интереси. И така трябва да бъде, за да имаме някакви успехи. Да, благодаря. Правим пак опит да включим зрителя. Ало? Ало? Да. Намалете си телевизора, ако обичате. Да, слушаме ви. Добър ден, госпожа Бикова. Добър ден. Предният зрител не се свърза, но аз се свързах. Може ли да задам един въпрос и на господин Тинев? Разбира се, заповядайте. Ало? Да, заповядайте. Благодаря. Господин Тинев, добър ден и на вас. Добър ден. Така, вие, както се изказахте преди малко, сте се обединили с ДОСТ. Ами, доколкото знам и доколкото съм чувал и в пространството, и навсякъде политиката от 27 години, всички знаем, че председател на новата партия ДОСТ е бив член на Държавна сигурност. Човек, който е от български граждани от турски произход, който е работил по времето на социализма и комунизма против своите съграждани. Е, има ли председава това нещо? И бив член на ДПС, също е бил председател и на ДПС, и заедно с Ахмед Доган са били сътрудници на Държавна сигурност. С какви очи вие се съединихте с тях, като знаете, че тези хора са работили против интересите на българските граждани на турски произход, а сега казвате, че и те по-точно казват, че работят за тяхните интереси. Или както се говори пространството, ДОСТ или господин Местан бил сътрудник на господин Ердоган, турския председател и премиер, или как се води. Това само като въпрос. Не, което съм го чувал по телевизията. Благодаря. Благодаря за този въпрос. Имате ли притеснение да отговорите на този въпрос? Не, ще се опитам да отговоря. Да. Значи,
Не е тайна, че голямата част от хората, които са в ръководствата и на двете партии, са хора, които са били членове на ДПС във времето. Аз самият никой не съм бил член на ДПС. Относно това, господин Лютви Местан, че е бил сътрудник на Държавна сигурност, чувал съм го, не съм виждал картончето и самото досие, доколкото знам и никой не го е виждал. Вчера на него му беше зададен този въпрос на нашата пресконференция. Той отговори, според мен, до някъде правилно и може би това беше и най-добрият отговор, който той даде. Той каза, че във времето всеки човек е допускал грешки и всеки човек, за да осъзнава дадена своя грешка, има нужда от време. Той каза, че неговото време е дошло преди около година. Той е видял грешките, които е допускал. Видял е и това, което е неприятното и нехубавото в ДПС в този момент. И нали, той самия каза, че ще се старае от тук нататък и това трябва да бъде цел на всички, да гледаме напред и да се опитаме от тук натам да работим наистина в интерес на хората. А не, както господина каза, някой правил нещо против хората. Аз също не одобрявам всички тези хора, които има доказано за тях, че са работили срещу народа, срещу своите брати и сестри, донасили са за тях, правили са всичко възможно тези хора да страдат и в момента се обявяват за патриоти и за свети едва ли не. Не ги одобрявам тези хора. Да, имаме още един зрител на телефона. Ало, здравейте! Ало? Да. Добър ден! Добър ден! Ало? Да, да, чуваме ви! Ами, вижте сега, няма да бъда голословен, искам само да започна с българската конституция, която гласи точно ясно е на този човек, който че партия на етническа основа са забранени със закон. И да не ми се правят на пети колони, защото станаха много вече в България, трябва да ви кажа. Имате ли въпрос? Освен това... Имате ли въпрос към госта? Моля? Имате ли въпрос? Значи не. Искам да попитам на въпросното лице. Защо турските политици, които са в парламента с ДОС, МОС и така нататък, раз такива лигави абревиатури, защо мълчат, когато в турската учебна програма е показана половината България в Турция? Или това е целта на тези мюсюлмани, които са в България? Защото ако бяхме в Гърция, вие знаете много добре, че след освобождение от турско робство изгонени са всички турци и съборни джамиите. Българин е бил толерантен. И тази толерантност сега му изяжда главата. Добре. Значи крайно вървете на хора, турски происход. Благодаря ви. Едната на задниците. Благодаря ви, благодаря ви. Напротив, ще ви прекъсна. Това не е предаване за така политическа агитация. Искаме да чуем господин Кемал Кинев, който ни разказва за целите на обединение ДОСТ. Господин Кинев, на чия подкрепа разчитате? На десните избиратели или на либералите? Защо го казвам? Вашата партия е дясна партия, така се определяте, а ДОСТ, партия ДОСТ е либерална партия. На кои избиратели разчитате? Народна партия Свобода и достоинство е създадена и в нейния устав, в нейните цели са заложени дясноцентристските идеали. Ние винаги сме се придържали към дясното, дясно център. Да, и за това бяхте логично в реформаторския блок. Да. Партия ДОСТ се обявява за либерална. Защо да не видим дали няма се получи някаква синергия между тези две идеи, тези интересно. Две да, неща като политически послания. Интересна така теза. И сега към въпроса на нашия зрител. Много се говори, ето включително и нашия зрител, много се говори за това, че партиите ДОСТ и НПСД са етнически. Това е много чувствителна тема за българското общество. Ето, чувате какво се случва по телефона. Чувствителна е и темата за гласовете на изселниците в Турция. Вие, вашето обединение, коалицията, ще разчита ли на тях за предстоящите избори? Значи, нека да започнем от това дали тези две партии са етнически. Етнически ли са? Не. Как ще ме убедите и нашите зрители, как ще убедите, че не са етнически, след като начело на двете партии са български граждани от турски произход? Значи, начало на двете партии са български граждани.
Заместник-председателите на тези партии са български граждани. Членовете на тези партии са български граждани. След като тези хора са български граждани, няма как тези партии да са етнически. Няма как да са, както някои казват, това са партии създадени от Турция, ръководени от Турция, изпълняващи турски интереси. Не, напротив. Ние изпълняваме интересите на Република България и на гражданите на Република България. Всички граждани в тази страна имат равни права и равни задължения. Аз винаги това съм го казвал. Защото всеки говори, вие имате право, право, право. Не. Всеки гражданин на тази страна има и права, и задължения. Така че, когато говорим за задължения, ние сме задължени да спазваме Конституцията на Република България, да се придържаме и да изпълняваме целите, които са поставени в тази Конституция. Затова на мен лично ми е обидно, когато някой ми казва, вие сте етническа партия или ти си етнически или какъвто и да е. Да, аз съм мюсюлманин, но съм гражданин на Република България. Но това е религия, не? Разбира се, защо говорим тези неща? Господина, който преди малко казва Турция в учебниците или в Турция в момента. Аз съм човек, който пътува много често в Турция. Повярвайте ми, в Турция на християните им се помага по всякакъв начин. Строят се църкви. Ремонтират се църкви. Отидете и вижте църквите в Турция в какво състояние са. Визуално. И в сравнение с България. И ги сравнете с България. И тогава нека този господин да каже дали там в тази страна има разделение на етноси. Защо в Турция никой не разделя християните? Аз не съм видял някой турчин или турски гражданин да се отнесе лошо към българин, който, нали, български християнин, който е отишъл на екскурзия в Турция. Не, разбира се. Ако вие намерите един такъв, който да дойде при вас и да ви каже, в Турция към мен се отнесаха лошо, защото аз бях християнин, аз съм се християнин, аз тогава ще кажа, че МПСД е етническа партия. Добре, нека да включим зрителя, тъй като доста време звъни. Ало, здравейте! Намалете, моля ви, телевизора. Добър ден! Добър ден! Аз искам само да кажа две неща. Намалете телевизора, моля ви. Да, намали го. Така. Сега ще слушате колко помия ще се излее върху тези двама ръководители от нас, българите, които сме много гостоприемни, ама много обичаме родината си. Ами другаря Каракачанов ни ли е агент на държавна сигурност? Ами другаря Гоце ни ли е агент на държавна сигурност? Всички, докато Местан беше на власт, всички говореха, най-добрият политик, най-интелигентният, сега всички взеха да го плюват. Аз съм българин, съм от Смолен, цял живот съм работил с помаци и с турци, мога да ви кажа, по-прекрасни хора от тях няма. Ние българите ще чуете сега в предизборния тук близното време, колко народ ще плюят тези хора. И второто нещо, само да ви кажа, Лютви Местан, ако работи за друга държава, този човек трябва да е малоумен, ама толкова малоумен да се кандидатира. Чест му прави и аз като българин ще гласувам за тази партия, защото те са като партия България, да, иска да се махне корупцията, другаря Пеевски и не, по-нататък няма да говоря. Чест му прави на господина от нашия край. Благодаря ви. Благодаря. И ви трябва да има и хубави мнения, не може само критики да има. Питах ви преди да се обадят зрителите, ще разчитате ли на гласовете от Турция, на българските изселници в Турция за изборите? Ние ще разчитаме на гласовете на всички български граждани. Както каза и този зрител, да. Да, той беше и потвърждението господина, които искат да се разчупи модела кой? Които искат да спре това управление от сараи, от партийни централи, от тесни кръгове, които управляват хората, без да се съобразяват с това, самите хора от какво имат нужда. В това число ние ще разчитаме и на всеки един българин, български гражданин, който е в Германия, който е в Англия, който е в Америка, Франция, включително и в Турция. Защото вие говорите за изселниците в Турция. Колко хора има
мюсюлмани, които са извън Турция. В Германия има много. Да, имаме огромни мюсюлмански общности, които, български мюсюлмански общности, които живеят в страни извън Турция, извън България. На всички тия хора ще разчитаме. Ние ще разчитаме на етническите българи. Не, защо говорим само за мюсюлманите? Така е, нека да включим. Ако хората са доволни, самите български граждани, всички, пак казвам, не ги дела тук на етнос и религия. Ако те са доволни от това управление на модела кой, и ако до момента са видяли истинска борба с този модел кой, могат да гласуват пак за партиите, които до момента са били в политическото пространство. Но в момента им се предоставя една нова възможност. Наистина ние сме показали, че там е нашата цел, там е нашата борба. Имат за кой да гласуват. Да, нека да сега да включим зрител. Ало, здравейте! Слушаме? Ало? Да. Добър ден. Добър ден. Искам да кажа на този, който се обади преди малко Смолен. Добрите турци, при изселването изнесаха 4 милиарда лева, които тръгнаха с камиони, трактори и така нататък, да ни се правят интересни. Освен това, да не забравяме какви порази направиха в селското панство. Горяха купи със сино, унищожаваха ниви. И въпреки всичко, Тодор Живков, омразният комунист, им запази къщите на тези изселници. Така, прибираха се те много бързо, защото ги мразили, защото самите турци са казвали, че тези изселници не са турци. Така че да не са правят на интересни тези в партии и е крайно време да бъдат закрити. Имате ли въпрос, господине? Сигурски партии, турски партии на територията на България. На имате ли въпрос? На има ли българска партия да ми отговорят? Имате ли въпрос? Знам да ми кажат. Че там са закони прето името на християнин да бъде забранено. Дочуване. Добре, дочуване. Аз лично така помня последното изселване, последната голяма вълна, 82-3 година, мисля, че беше. Имах съученички, момичета, които с семействата си, туркини, които с семействата си заминаха за Турция. Това, че са изнесли 4 милиарда, аз не знам как са си ги изнесли тези 4 милиарда, е така на гръб ли са ги сложили. Това са всеки един от българските граждани си прави спестявания, всеки един от българските граждани има дом, има нива, ранчо, по-муничко, по-големичко, гледа си чушки, домати и така нататък. И в един такъв момент аз напълно разбирам тяхните чувства, че са палили сено или какво каза нашия зрител, защото това е бил плодът на техните ръце в края на краищата, без така... Да влизаме в подробности повече на тази тема. Много от нас си спомнят този период. Господин Тинев, ето, чувате, очаква ви много сериозна борба. Да. Най-малкото, така, оказва се, че българина си е злобен, няма какво да се лъжим, злобен, мрази и всичко, което е по-различно от него, е в Кереча. Обаче, очаквате ли коректна политическа кампания от вашите опоненти? Вие се борите и сега ще обясня защо задавам този въпрос. Вие се борите за част от електората на ДПС, да си кажем направо директно. Очаквате ли от ДПС така някаква коректен отговор? Искрено се надявам ръководителите на ДПС да бъдат смирени, да бъдат добри с собствения си електорат. Защото на определени места, през общини, през назначения в тези общини, те държат хората и определено се отнасят с тях не така, както трябва. Това, което казах преди малко, е, че е нормално хората да бъдат оставени да гласуват по съвест, по убеждение, а не чрез заплахи, не чрез купуване на техния глас. Аз лично не мога да разбера и хората в този случай, защото хора, които продават гласа си за някакви пари, без значение колко са те, за мен те продават и собствените си деца, собственото си аз, и аз никога не съм го одобрявал. Човек трябва да гласува по съвест,
по идеология и да гласува за хора, които биха направили нещо за него. Не хора, които биха го използвали за собствени облаги. Вчера господин Местан каза, че почти цитирам, очакани тежък, брутален сблъсък, рекет, заплахи за работните места, особено това, което вие казахте, има населени места, в които в общинската администрация са назначени хора, представители на вашето обединение. Готвите ли се за такъв сблъсък тежък? Как ще отговорите? Ще отговорим с открити сърца, честна борба, борба с идеи, борба с убеждения и ако всичко е както трябва, впоследствие ще бъде по-тежкото за мен, защото ние, когато обещаваме, впоследствие трябва да се бориме и тези обещания да ги изпълняваме към нашите избиратели. Какви са вашите послания към избирателите, това, което току-що казахте? Посланията са, нека тези хора най-накрая да разберат, че наистина 27 години те са лъгани. Не само етническите мюсюлмани в България. Целият български народ е лъган. Защото модела, кой не работи само срещу мюсюлманите, той работи срещу целият български народ. И нека в тези избори да покажем, че българският народ е озрял, да покаже собственото си мнение, да изрази собственото си мнение през гласуване и да направим всичко възможно да променим този модел, кой да променим порочните практики в българската политика. Много се надявам това, което видяхме последните няколко дни в Румъния, тяхната солидарност, тяхната борба с корупцията, тяхната борба с несправедливостта, да принесем и имаме възможност през избори да го направим това в България съвсем скоро време. Интересно. Нека да включим сега един зрител. Ало, здравейте! Ало, слушаме ви! Ало, госпожо Пикова, към вас се обръщам. Да. Казахте, българина е злобен и не обича никого. Злобен ли е българина към българските граждани от армейски происход? Не! Злобен ли е български граждани от еврейски происход? Не! През Втората световна война хиляди евреи спаси от българина. Как ни бе сам да говорите такива неща? Една партия армейска да има, която да е против България, една еврейска да има, обича и българите, от които са дошли и от Беломорието. Така че това, което казахте, вие българка ли сте? Това сте, много ме очудва. С каква цел го казахте, че българина мрази? Нито турци мрази, нито армейци, нито евреи, просто хората, които върват против България. Това е българина. Добре, аз благодаря. Аз не мога да си обясня. Така, по презумпция казвате, че всички, които граждани, български граждани, които са с турски имена, работят против България. Аз пък това не мога да го приема, но както и да е. След малко ще вдигна телефона. Господин Тинев, нека да разгледаме следната хипотеза. Обединение ДОСТ влиза в 44-то Народно събрание. С кого бихте се коалирали там? Десни партии, основните партии, ГЕРБ, Реформаторски блок, БСП, ДПС, вече разбрах категорично да е. Основните партньори, с които бихме си партнирали, това са десните и десноцентристските партии. В това число ГЕРБ и Реформаторски блок. Така. Разбира се, ако друга дясна партия успее да прескочи 4% бариера, защо не? Мнозина казват, че така биха подкрепили, мнозина нямам предвид обединение ДОСТ, политици биха подкрепили предложения в Народното събрание, които са в интерес на държавата, независимо дали е от ляво или от дясно, тъй като там се куват законите на държавата в края на краищата. Вие бихте ли така чисто партийно надскочили партийната повеля, за да гласувате по съвест в интерес на народа? Ние това си говорим от одеве. Вие лично искате по обратния ред да бъде пирамидата. Ако тези закони са предложени наистина в името на хората,
Ако тези закони са предложени без да има за тях някоя вратичка, която да обслужи нечий интерес, защо не? И всички български политици би трябвало да се ръководят и да защитават именно интересите на хората. Няма значение кой ги е предложил тези интереси. Ако интересът е за всички български граждани и това, този закон, този проект ще донесе добро на тези хора, които живеят в България и извън България и са български граждани, аз лично винаги ще го подкрепя. Без значение, нали, кой го е внесъл. Но ако този закон е направен така, че отпред да изглежда едно, а всъщност отзад да е съвсем различно, много такива примери имаме, там трябва да сме много внимателни. И то вече трябва експерти да ги четат тези закони и предложения. Разбира се. Ето сега вече ще включим зрител. Ало? Ало, слушаме. Добър ден. Добър ден. Господин Кемал. Кинев. Много хубаво говорите, наистина. Съпруга ми беше под опити доста години между българо-мохамедани. Да, както ви казвате, щом е българин, е българин, само изповядва мохамеданство, нищо лошо няма в това исля. Мисълта ми е друга. За възродителния процес, понякога Лютви Местан го слушам и други ваши ръководители, защо говорят с такава злоба? Мъжа ми разправяше, жена, деца слагат, бебенца, вика, заради те пусти имена. В Кърджали ходил навсякъде. Просто от цялата Родопа той работеше човека за повече парички. И казва, много са добри и българо-мохамеданите, и турците. Наши са живяли, като са бягали от Гърция, защото които са останали в Гърция. И това го помна, бях на 10 годинки. Имам и роднини. Зимата една гъркиня пропява в полицията гръцката, че на български говорят. Има ли буквар? И за едно буквар, че по-български казват и сега ви пущаме, но втори път чуем ли, видим ли, че вие четете български, знаете, не гръцки, знаете, че ще има и друго. Ще ви арестуваме. Мисълта ми е, България, Живко, всичко може да е, но ние живяхме добре при него. А това за имената, добре, хората... Така се разбират, сменят им имената. Ние, народа, имаме ли вина за този възродителен? Та много често, Лютви Местан с такава злоба понякога говори, че често ви казвам, почвам да го мраза. Не е хубаво, живяли сме в мир. Майка, като се изселват от Гърция, първо в Хасково живеят с турци, работи в складовете с туркини. Обичахме се. Просто казвам, много са добри хора, работливи тютюники. Няма да забравя, набързо сега свършвам. Няма да забравя, в Станки Димитър ходихме на безплатно лечение. Това, което сега го няма, чист капитализъм е за мен и това, за бедните работници. Мисълта ми е, там тютюните закъсаха. Идва и начето водителка и казвам на майка си, майко, туркините, без тях сме загубени, тютюни, всичко съхни. Страшен труд е толкова рано, както рости си бират рано, да си дойдат. Просто народа, не всички са злобни българи, искаме да живеем в мир, но то пусти възродителен. Защо БКП-то на времето с ДПС-то отиде? Нямат ли срам и грях? Добре, госпожо, благодаря. Тяхните, свършвам, тяхните хора са виновни. Народа, ние обичаме турци, арменци, всякакви. Благодаря ви за вашето мнение. Хората наистина така, по места си живеят много добре и си помагат. Така е. Имаше въпрос към господин Местан. Живот и здраве. Може би ще бъде гост в наше студио по-нататък във времето, така че може да отговори на тези въпроси. Аз тук мога да кажа нещо, по което, нали, благодаря на госпожа, че се изрази по този начин и каза много хубави думи. Наистина в регионите, където живеят смесено население, аз контактувам с тези хора и те винаги казват, че никога нямало проблем между християни и мюсюлмани. Тя загатна нещо много интересно, което не знам ви дали го ловихте. Тя каза защо въпреки възродителния процес БСП и ДПС управляваха заедно. Отговорът е много прост. Ръководството на ДПС и ръководството на БСП
са хора, които се управляват от едни и същи кръгове. Хора, които обслужват едни и същи интереси. На мене също ми беше много, как да кажа, болно, дори е слаба дума, когато аз разбрах, че хора, мюсюлмани, са донасили за своите брати и сестри, че мюсюлмани са били флайерите, основно заради хора, които са били от техните населени места. Хора, които те са ги имали за близки, хора, които са ги имали за брати и сестри по религия. Така че и в момента аз мога пак с открито сърце да кажа, че голямата част от моите приятели са християни. И ние се уважаваме страшно много. За нас моите празници са техни празници и техните празници са мои празници. Ние нямаме проблем в това отношение. Но именно това казвам. Ние трябва да разбием този модел порочен. Това зад колисия, за което той казва, аз съм добрия, аз съм с теб, а всъщност зад гърба ти прави нещо друго. Вчера така господин Местан каза посланието, основното послание, което е демокрация без сараи. Ние няколко пъти го казахте с ваши думи, не точно с тези думи. Това ли е големия проблем на българската, съвременната българска политика? Управлението от сараите. И това, и зад колесието, за което говоря. Крайно време е да бъдем открити с хората. Крайно време е хората, които са в парламент, в българския парламент, да бъдат наистина там с задачата, която ли е отредена. Народен представител. Думата народен представител означава, че този човек е представител на народа. И той трябва да обслужва интересите на народа. А не представител на някой си, сложен там, както ви зададахте въпроса за листите. Да. Народът е посочил Кемал, обаче някой е решил да не е Кемал, да е някой друг. Защото в този случай този някой друг едва ли ще обслужва интересите на тези хора, които са от това населено място. Да, нека да включим още един зрител. Ало, здравейте! Ало! Слушаме ви! Здравейте! Добър ден! Може ли да намалите звука на телевизора? Батемо. Да. Наш редовен зрител Батемо от Каршиака. Слушаме. Ало. Слушаме. Аз бях на 40 и няколко години, когато стане изродителният процес в България. Да. Имах много приятели в Турция, от Кричим, от Куклин, от Търговище. И ги помня как плакаха хората, как плакаха, че се разделя с нас. А на един приятел от Куклин му закарах половин камион колета на капитан Андреево. Ало? Как да ви кажа, за мен са най-хубавите хора. Да. И много се надявам Лютви Местан да се остане наш приятел. Добре, предаваме поздравите на господин Местан. Ето, за какво става въпрос. И така, за последен път и за пореден път днес, може би, задавам въпрос. По какво коалиция ДОСТ се различава от ДПС? Какво предлагате вие? За пореден път говорим за едно и също. Ние предлагаме... Много пъти ще ви питат, между другото, да. В хода на предстоящата кампания, много пъти ще ви питат. Какво предлагате, по какво се различавате вие от ДПС? Ние основно се различаваме и за в бъдеще трябва да се стремим да поддържаме това нещо, да бъдем с хората, да бъдем близо до хората, да обслужваме интересите на хората. Не да обслужваме интересите на един, двама, трима задколисни играчи. И може би да разшифроваме какво точно означава самата абревиатура ДОСТ. Демократи за отговорност, толерантност, солидарност. Това са едни основни теми, които са много чувствителни в българското общество. Да, и също време, ако погледнете и нашето име, свобода и достоинство. Да. Нещо, което и към момента
в българските граждани, аз не го виждам. Ако се загледате в хората по улиците, ако се загледате в техните лица, в техните изражения, ще видите, че те не са свободни и не са достойни. Това във времето им беше отнето. Когато приключи така наречения тоталитарен режим, се тръгна да се говори, че ще се даде на хората свобода, ще им се даде възможност да бъдат достойни, да живеят свободно. Случи ли се това нещо? Аз не мисля, че се е случило. Всеки разбира свободата според така собствения да. Си аршин. Ако говорим за свободия, е едно. Ако говорим за свобода, е различно. А господин Тинев, ще имате ли предизборна платформа, икономическа там платформа в сферата на образованието, например? Ще има платформа, която също се надяваме в рамките на тази седмица да бъде изготвена и одобрена. Имате някакви така вече основни моменти. Да включим един последен зрител и да видим какво ще кажат нашите зрители. Ало, здравейте! Ало, слушай ми. Да. Да се представя на гостина най-напред, че нямам нищо против нашите сънародници, които, от които съм, при които съм израснал. Аз съм на 10 метра от Хаджи Асан Махала и се постригвам винаги при Сюлейман, Браснарина, Тиганската махала. И ям чорба там, да не казвам, че фирмата правя... Да не правим реклама на фирмата. Така че нямам никакво отношение. И много пъти тези мои приятели, един от тях ми е набор, ми казва, не, един ми казва, бати Гошо, вика, защо, вика, не знаем историята си. И аз се забърках така в тяхната история, макар, че деца, вика, съм външен човек и открих кой е той Хаджи Асан. И какво е направил за Пловдив, той е направил тук 2-3 бани, бил е съдия и други работи. Историята му, и ще ги дам на тези хора, които ме питаха, да знаят откъде водят рода си. 1461 година. Тогава е бил тук в Пловдив. Друго ме интересува. Интересува кой ще напише историята на нашия квартал. Там аз го водя Хаджи Асан Махала, защото тя остава скрита. Колкото и тези хора, те се притесняват. И защо той се е викал Хаджи Асан? Е бил един от гарантите да ни се изколят католиците тук, дигнали са въстания по едно време по тези години. Това е от историята документирано и ще го дам. Кой ще напише тая история на този народ? Откъде е тръгнал? Как е дошъл тук? И да не го лъжим, деца вика, с политически истории. Благодаря ви. Благодаря. Господин Тинев, аз може би трябваше да започна от там. Вие къде живеете? В Пловдив, в кой център? Район, в центъра живеете? Знаете ли историята на тази Хаджи Асан Махала? Изобщо на махалите в тази града? Тази живее в Пловдив от 1996 година. Не съм запознат с историята на Хаджи Асан като цяло. Но тук може би и аз искам да кажа това, че за мен българската история крие много факти. Както добри, така и лоши. Историята, която е направена по време на комунизма, аз вече на няколко пъти засичам, че тя не е точната българска история. Тя обслужвала даден интерес по този момент. В определен момент. Да. И може би наистина българската история би трябвало да се пренапише. В истинския вид, в истинската, автентичната българска история трябва да се напише. Господин Тинев, един от нашите зрители така засегна въпроса за границите на България в учебниците по история в Турция, границите обхващали част от Пловдивска област, Кърджалийска, Смоленски, така почти цялата Южна България. Не знам дали сте запознати с... В интернет много се разнася тази карта. Няма и изведнъж някой я пусне и тръгва. Ето, турците нападнаха ни, превзеха България и така нататък. Аз за това ви питах, имате ли програма в сферата на образованието специално и как може да се реши един такъв въпрос? Аз ще поема един ангажимент тук пред вас. Ще намеря учебник по история на Турция. И ще
се видим заедно, защото аз лично не съм го виждал това нещо в техните учебници. Но сте чували? Виждал съм го в интернет. Да, в интернет. Но в интернет аз скоро видях и едно разделение, което имаше намесена и Русия. Mm-hmm. Част от територията на България вече се определяше и като руска. Доколко тези неща са верни? Защото аз го приемам, че това е спекулация. Ето не и... вярвам една суверенна държава да се опитва да се меси в суверенитета на друга държава. Затова казвам, ще го намеря този учебник и се надявам, ако... Аз почти съм сигурен, че това, което господин му каза, не е така, но да го имате и да го видите, че не е така. Да. Имаме ли зрител на телефона? Да, имаме. Ало, последен зрител. Ало? Да. Ало? Моля ви да намалите звука на телевизора. Да, намалих звука. Слушаме. Аз искам, тъй като говорите за история, искам само да напомня, че тогава, когато Турция излиза от Гърция, Сърбия, Румъния, в този момент Валидето казва на сина си: защо забравя с България? Нали България е моята родина. Ти освободи абсолютно всички, изтеглихте се, а оставихте България. Ами казва: не мога, майко, не мога да се изтегля от България. Заплашване Русия. Руският дипломат в Истанбул в това време казва: ако вие се оттеглите от България, ние ще обявим война на Турция. Не само това. Толкова много неща още може да видим, че вината изцяло, за, включително и за баташките кланета, за всичко това стои именно в Русия. Нейното безкрайно желание да влезе в проливите. Имате ли въпрос, госпожа? Имате ли? Желание, че с години тя мачка България. Явно, госпожата няма. Имате ли въпрос? Да кажа, нека не забравяме кой построи, постави плочките на главната. Тогава, когато българските строители отидаха да поставят плочите, те не можаха да направят нищо. Турските строители и турските работници са превъзходни. Турският народ е един превъзходен народ. И ако има нещо, за което цял живот съм разсъждавала като факт, защо България не остана една свободна територия под Турция? Ние сега щехме да бъдем цвети. Ние щехме да бъдем просто един изключителен народ. Благодаря. Прекъсна връзката. Така, аз помня момента, когато слагаха плочките на главната на Пловдив. Наистина беше така. Господин Тинев, последни секунди просто от нашето предаване вече текат. Аз бих ви помолила да направите едно обращение към пловдивските зрители чрез телевизията. Когато отидат да гласуват живот и здраве на 26 март, какво следва да гледат, да внимават, кого да... Първо искам да ги призова да гласуват по съвест, да гласуват със сърцата си и да направим така, че след тези избори наистина се чувстваме горди като българи, най-напред. Горди за това, че сме успели да направим нещо ново. Искам да ги кажа, че това обединение, което ние направихме, коалиция Обединения ДОСТ, е в интерес на всички български граждани. Молба, нека да спрем да говорим за етноси. Нека да спрем да говорим за етнически партии. Нека да почнем да говорим за чисти хора, за хора, които искат да правят реална политика в интерес на хората. Господин Тинев, през последните няколко години така се нагледахме на избори, които нямат платформи, ако искате и идеология, а просто по съвсем различен начин се провеждат изборите. Това е в подкрепа на вашите думи. Да, за това говоря. Така че на 26 март, живот и здраве. Аз искрено се надявам, че ще имаме
пак възможност да гостувате в нашето студио. Нашите зрители са така много активни и положително, и отрицателно настроени, но живота не е само радост. Има и тъга, има и отрицателни емоции. Много благодаря, че бяхте гост. И аз ви благодаря на вас и на вашите зрители. Надявам се, че ще се видим отново. Благодаря ви, уважаеми зрители, че бяхте с Открито студио. До нови срещи!